Знаете в момента, че има над 160 български интернет сайта, в които няма никакъв контрол. Тук в тези сайтове ловуват педофили. Ние обикновено имаме митове, че това се случва на лошите деца, на лошите ученици, на някакви там такива деца. Истината е, че това може да се случи абсолютно на всеки. Този тип насилие не подбира. Все още се страхувам за живота на семейството си и изживяхме такъв шок, че продължаваме да сънуваме кошмари. Всеки ден в световната интернет мрежа дебнат 750 хиляди педофили. Жертви обикновено стават деца на възраст между 10 и 14 години. Всяко пето дете в България е получавало поне едно предложение за секс в мрежата. Рискът децата да попаднат на педофил се увеличава с 40 на 100, ако са регистрирани в сайтове за запознанства. Според международно проучване за 2010 година, над 80 на 100 от децата между 9 и 16 годишна възраст имат профил в интернет. Българските деца с най-слаб родителски контрол в мрежата. Ще ви разкажем 3 истории, които не трябва да се случват с вас. Преди около година в прокуратурата постъпва жалба от майка на ученичката в 7-ми клас Ирина, системно тормозена и малтретирана от друго момиче в същото училище. Тормозеното момиче има тежки нарушения на слуха и след операция е със специален имплант в ухото. Освен физическия тормоз, нейната съученичка чрез компютъра променя снимки на Ирина, прикачайки нецензурно порнографско съдържание и ги публикува в съмнителен сайт. Следва скандал в училищния двор, жесток побой, а скъпия имплант в ухото е счупен. Макар и трудно, бащата на агресивното момиче се съгласява да говори. Нещо става с децата ни, потресен съм, не знам. Наперени са, нахакани са. Те са нагли. Направо са нагли. Непрекъснато искат пари за различни неща. Дай това, дай онова. Ние не бяхме такива на времето. Не сме искали всичко от баща си и майка си и то веднага. Знам, що стана така с моята щерка. Бе, верно, била е малко глезана, така не сме лишавали с майка и всичко. Иска нещо, найма проблеми, давай, взимай. Усещах, расте така по-нахална, да не нахална, ама със самочувствие. Ма не съм очаквал да почне да бие дечица за ученичките си там. И ще удари толкова лошо война на нейната съученичка Ирина, момичето. Има ли били някаква неприязна там, заяждали се по-междучасия. Подозирам, че понеже Ирина била отличничка, шестици и всичко и върви в училище. Щерка ми не е добре с училището. Не учи като хората. Може да има някаква завист, знам ли. Ако това се случва, най-вероятно имаме сигнал за това, че детето е било жертва на насилие. На някакъв вид насилие. Това насилие може да е от системно, емоционално и психическо насилие над детето до физическо насилие, защото всъщност, когато човек живее в насилие, той приема насилието за нормално. Другите родители искаха да ни дадат под съд. Хич не ме питай какво съм преживял и аз и майка и... То беше един срам. И в училище, при директора, районното срам. После я преместиха в друго училище. Добре, че поне се разбрахме с другите родители. Платихме парите там за нов слухов имплант и така се разминахме да ни разхождат по съд, по съдилище. Децата в тази възраст естествено имат конфликт с родителите си. Естествено не споделят с родителите си. И това ги прави още по-уязвими, защото те нямат вече възрастен, с който могат да споделят някакви важни преживявания
и този възрастен да им даде някаква критична обратна връзка и гледна точка, за да могат те да кажат, абе тук има нещо нередно. Ние започваме да се караме с децата си. Нали ти казах, нали ти предупредих, забраних ти. И минаваме през агресия, през конфликт, през отхвърляне. Децата се чувстват засрамени, неразбрани, неподкрепени. Биехте ли дъщеря си, докато растеше? Някой път направи някоя глупост и я шляпнеш. Какво? А жена ви удрите ли нея пред детето си? Това са интимни неща, лични. Не ме питайте такива неща. Не мислите ли поне, че основно семейството носи отговорност за това как е възпитано едно дете? Да не би само семейството да е отговорно. И така да е каквото. На улицата какво ги учат? На по-добро? Училище? Уне гледа да минат урока, да им изтече времето, да си го изпеят и давай, айде да си ходиме. Да не говорим какво гледат по интернет, там по телевизии и така нататък. Не ми се говори повече. Спирай записа. През декември 2009 година в офиса на Българската гореща линия за борба с незаконно и вредно съдържание в интернет при координатора Георги Апостолов пристига майка на малолетно момиче. Майката предоставя разпечатка на проведени разговори в скайп между нейната дъщеря и неизвестни лица, които отправят заплахи за насилие над детето. Един от най-драматичните случаи, които имахме, беше когато 36-годишен педофил се беше опитал да подмами с цел сексуална злоупотреба 12-годишно момиче. За целта той използваше няколко фалшиви профила в сайт за запознанство, от което беше събрал данни за детето, и в скайп, представяйки се за 21-годишна жена, за момиче на 14 години от съседно училище и накрая влизайки в реалната си роля на изнасилвач. По този начин той беше обработвал детето с цел да го накара да монтира уеб-камера и да се снима в къщи, така че да събере срещу него материал, с който да го шантажира и да го изведе на улицата. Преди около повече от година дъщеря ми дойде разплакана при мен и ми разказа как си общувала по интернет с по-голямо момиче. Останали приятелки, разменяли си снимки в популярен сайт за запознанства. След известно време се свързали по скайпа, а след като научила и квартала, където живеем, и училището на дъщеря ми, и споменала, че ходи в едно кафене близо до училището и че там видяла група момчета, които са разглеждали нейни клипове и се заканили да ги пускат в порно сайт за тийнейджери, където ще я видят и нейни приятели и съученици. После същата тази уж приятелка споделила с дъщеря ми, че се запознала с съседско момиче, наше съседско момиче, което също пък станало жертва на тази група младежи, които се заканвали, че ако се откажат да се види с тях, ще й се случат какви ли не работи. Тук педофила влиза в ролята на другото момиче с друг скайп псевдоним, потвърждава случая и казва: изпълнявай това, което ти кажат, защото иначе става страшно. Ако искаш, ще ти дам скайп името на водача на бандата, за да разбереш какво искат от тебе. И така се стигнало и до изнудване на моето дете, което оплашено, защото я накарали да си купи уеб-камера и казала, че ако откаже да я монтира и да прави каквото й кажат, ще бъде открита в училище и ще бъде малтретирана и изнасилена от тази група момчета. Разбира се, това е пълна заблуда, защото това е начинът, по който педофилите събират компрометираща информация и след това се използва за шантажиране на детето и принуждаването му към сексуални действия. И слава Богу, че в този момент детето ми реши да ми разкаже всичко. Иначе кой знае какво можеше да се случи.
След това веднага звърнах на горещата линия за борба с незаконно и вредно съдържание в интернет и дори се видях и с координатора господин Апостолов, който пък ни свърза с експертите от ГДБОП. Жената плачеше и се тресеше, носеше разпечатка на разговора, който беше 3 часа, беше обработвано детето в скайп от педофила. И това позволи и през сайта, където той беше събрал личните й данни, бързо сектор компютърни престъпления да съберат необходимата информация и до няколко седмици той беше арестуван. На неговия компютър и в профилите, които той беше използвал в интернет, беше установено, че той имал връзки с десетки деца по този начин, беше събрал включително и материал, снимки и видеозаписи на деца. С част от тях той е успял да осъществи реална сексуална злоупотреба. Мъжът ми беше полудял и искаше му се да го удуши с голи ръце. Благодарна съм на хората от ГДБОП, защото ни помогнаха, но се питам какво става с нашето законодателство. Арестуваха педофила, а след 24 часа съдът го пусна. И сега живеем в страх. Детето ми е като попарено. Ние посрещаме и изпращаме с баща и когато ходи на училище, а мъжът ми дори си купи оръжие. Още не можем да се оправим от този шок. Срещу извършителя беше произнесена присъдата 1 година пробация, след което той излезе отново на свобода. И това не е единственият случай, когато съдът се отнася с снизхождение към подобен вид престъпления. Заплахите, които той беше отправил към детето и към неговото семейство, включително с убийство, бяха държали това семейство 2 месеца на нокти. Детето беше престанало да ходи на училище от страх да не му се случи нещо и това беше една семейна трагедия. Няколко години от ГДБОП се занимават с опасна група педофили, които първо издирват в интернет, а после изнасилват момчета между 10 и 14 годишна възраст. Преди това обаче осигуряват весели купони в луксозна къща в краен софийски квартал. Намираме се в този квартал на София, краен квартал с доста луксозни жилища. В едно от тях беше наето от тази организирана престъпна група, която се занимаваше с вербуване, намиране на деца и реални сексуални насилия над тях. Започват забавления, съвсем невинни. Плуване, разговор приятен, музика, силна музика, разсипване, танци, малко алкохол. В този момент те почват да разсипват по-твърд алкохол и